Казвам се Зара Атанасова и съм писателка. Когато започнах програмата, бях доста объркана във връзките, в отношенията и не можех да разбера къде е причината. Защо се повтаря всичко? След програмата, това, което получих, първо най-важно, получих яснота, защо ми се повтарят всички повторящи модели и всички връзки, защо се повтарят. Най-главното получих яснота и това може би беше най-силното за мен, защото мен ме убиваше това, че не знам защо се повтарят, защо привличаме ни същи мъже, защо нещата се повтарят. И след програмата получих тази яснота и започнах да се чувствам по-уверена, защото вече знаех защо. Имах инструментите, които да използвам вече, нужните инструменти, за да не се карвам в такива ситуации, да не се повтарят същите връзки, същите хора да привличам, защото вече знаех как го привличам, как да го спра това, знаех да поставям граници, осъзнах каква ценностна система имам, нещо, което уж знаех, но получих повече яснота, разбрах повече за ценностите си, опознах повече себе си. И най-важното, което разбрах от програмата, че перфектни връзки и перфектни хора не съществуват, ако искаме истинска любов, истински отношения, че те трябва да се градят с търпение, разбиране и взаимност и по този начин ние израстваме заедно, защото когато аз влизах в една връзка, един човек, когато сгреши, аз направо го режех на парчета за 3 секунди и след програмата станах по-търпелива, по-такава, че трябва да се градят отношенията, че така отношение не става. Аз си мислех, че може да градя отношения, не можех. И след програмата много неща ми се подредиха и интересното, че във всяка седмица от практиките, в някой дори, където липсвах ги четях, всеки път осъзнавах нещо различно за себе си, което сега като приключи програмата, цялостно си взех много неща. Работата с Петя е много интересна, защото по принцип аз много трудно се доверявам на терапевти или не ми се занимава с тях, много ми са скучни. С Петя интересното е, че колкото и да я провокираш, да покажеш, че стига с тези неща, не. Петя има огромно търпение и умее да те изкарва извън зоната ти на комфорт, без да усетиш, че вече си излязла извън зоната си на комфорт, което го прави много финно и деликатно. И се чувствах с нея като човека, който съм имала нужда винаги да съм имала в тези трудни моменти, може би в детството или в, айде да речем, тинейджърска възраст, там където човек се изгубва и по някакъв невидим глас Петя така стои до тебе, някак си помага да се изразят тези негативни чувства по един много хубав начин. И работата с нея е много финна, но много дълбока. Изглежда, че все едно нищо не правим, но е много дълбока. Тя има нейн уникален начин, който наистина има такъв силен резултат и влияние върху точно тези най-трудните моменти, където човек сам не може да изрази. Ако се колебаете да влезете в програмата, на 100% препоръчвам, защото точно когато човек най-много се колебае, точно тогава е на най-много нужда от това. И програмата не събужда само това какво е за отношенията и за връзките, а дава нещо много повече, защото човек тръгва в една посока да опознае себе си, но отключват му се много други творчески процеси, както на мен ми се отключи сега, което за мен е най-силното нещо, което ми се случи от самата програма. И вярвам, че най-добрата инвестиция е когато човек инвестира в себе си, в развитието си и когато инвестира време и ресурси за себе си, това има огромна възвръщаемост. Не само в, че ще научи нещо в отношенията, но му дава и много по-други неща, които не е очаквал. Петя не беше до нас само като ментор, ами и отделяше време в като аз изгарях в някакви ситуации и не знаех как да реагирам. И тогава излизах с едно момче и по някакъв начин излизах с него по време на менторската програма и точно тогава ми беше такъв много странен период, че вече всичко знам от менторската програма и сега вече аз ще имам отношения. Но когато започнах тези отношения, видях, че започваше, това беше като един тест период, който да видя дали аз имам наистина граници, дали си знам ценностите и по някакъв начин това момче искаше да бъда перфектната. И тогава аз веднага звъннах на Петя и тя каза, не, трябва да останеш там, започва да ми обяснява, че точно в този момент аз трябва да остана със себе си, не да избягам, както винаги правя. И аз отидох на тази среща, доста ревах и викам, не трябваше да идвам тук, не трябваше да послушам Петя да идвам, но след
половин час, като говорих с момчето, аз осъзнах, че не искам да бъда съвършена и перфектна. Искам да бъда истинска и тогава осъзнах, че истинските връзки, истинската любов, човек не може да очаква съвършенство, ако иска да гради истински отношения. И тогава се прибрах в къщи и започнах да пиша моята книга Alien, която в момента имам договори с Турция да стане един много голям проект и предложение за филм. И това се случи точно за 1 минута разговор с Петя след програмата и се отключиха големи неща. Така че дори човек не очаква от една менторска програма, където започва някъде да намери себе си, а тук не само намеря себе си, а наистина може да му се сбъднат и мечтите. Затова че препоръчвам на 100% програмата на Петя. Аз се чувствам изключително благодарна на тази програма. За мен беше един дълъг процес, който се чувствам много добре, чувствам се уникална, чувствам се на място. За първи път в живота си се чувствам толкова уверена. Знам какво искам в отношенията. Книгата ми Alien. Знам какво мога да дам и някаква яснота за мен, за живота. Чувствам изключително силна връзка с мен, за което много съм благодарна на Петя и на програмата, която направи, и наистина препоръчвам от сърце на всеки да стигне до това усещане, което чувствам аз в момента.